нали, училища. Филиал на Балкан имаме в Хатива. Още от 2007 там е направен филиал и там също има 2 училища. Иван Рилски Хатива и Иван Рилски Енгера. И въобще там офиса се разработи. Има много добри хора. Искам Ваня, специално да поздравя Ваня Пенчева и специално да поздравя всички в Хатива и Енгера, защото много ми е лесно да контактувам с тях. Те са много активни в интернет и на практика най-много информация имам. По принцип най-много информация получавам от Испания. Това съм го казвала и друг път, защото очевидно българите в Испания държат светът да знае какво правят те и аз ги адмирирам дълбоко за това, но Хатива и Енгера държат първенство в този план. Просто наистина много се радвам, че имаме такава възможност, защото наистина трябва да се познаем, трябва да знаем какво правим и отправям от екрана на телевизора покана за едно специално предаване с Хатива и Енгера клона. Защото трябва да разкажем специално за тях. Всички заслужават специално да разкажем. Значи мога спокойно да кажа, че в цяла Испания, във всички училища, най-добрият колектив са Хатива. Това се усеща, знаеш ли, дори като гледам Фейсбук, дори като гледам те снимките, тържествата, които изпращат, да се личи. Просто всички са инициативни, както си говорим, нали, между нас на един акъл, защото това е много важно. Нали, хората, с които работиш, така да сте самишлени, защото пък иначе е трудно един да върви и постоянно, нали, да дава задачи, направи това. Няма го извора на идеите.